користи. Те се користи. Не е два мислено да се користи. Ovo se u momentu samo će se njene zato što imаме резерви. Защото беше odredени ситуации бяхме добри, имахме много грешки, посебно в поставянето на локалното нещо ниво, на рацете, локал, ние се ама то ми е Бог да стане, което трябва да оправя. Утре разтворено ќе го добиете, ама еве исто до 9. Утре тренинг имам до 11. Мислам до 9. Или до 9. До утре е ден на преверувачки. До 9 типа. Ключек, 11 тренинг, позиции, сервис прием. Ще сега ти сам 4, може до 10.